yılları bir gün olsun atamam. Gözlerinin içine sevgisiz bakamam. Hiçbir gün ellerinden apayrı kalamam. Mutlu olan her şeyi sensiz tadamam. İçimden duyguları bir gün olsun atamam. Gözlerinin içine sevgisiz bakamam. Hiçbir gün ellerinden apayrı kalamam. Mutlu olan her şeyi sensiz tadamam. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem dış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Thank you.
misafirler. Dava çıkar başkaları. Ya dönüş İslam'a sesin. Gidip durma. Hadi. Daha mı var? Yoksa kıştım gene var. Neyi istiyor bu can? Ha? Evet. Daha mı var? Allah'ım. Aşkım ya, ne sanırım? Allah'ım. Ay Alman. Dur bakalım, ne istiyorsun buradayım. Parça keşif koydum. Helalim, git gerini bir daha böyle geniş. Thank you.
Sen ne cebine ne gözü ya? Çıkar yine. Seni gördüm yemeden. Çıkar asam yiyelim. Çıkar çıkar. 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 Numara. Senin ayakların var mı? Gör. Ah ben bileydim canım bu araba. Zaten arzu zorladı. Yemeniyle girdi içine kadar. Hepsi lirayı benden getirdim. Az kal. Az kal. Arzu ne oldu kızım? Azıcık daha. Hadi bakalım. Biraz büyüğünden versin. Nereye evet ya? Kalmadı. Hep ufak adı var kızım. Kalmadı. Bankada yok mu ki? Yok ha. Bende yok. Bankada çekeceğiz kızım. Hadi bakalım. Sezen abim düştü. Arzu, kızım benim. Ayakları tutuldu galiba. Tatlısın. Yağmur, yağmur. Haklısın.
kaldıralım. Becerle bakmasanıza, el becerle bakmasanıza. Bu kadar da bir zekere kalkmayacağım. Bir de elini kesinlikle. Çıkışın bakalım, bırakın ona meydan bakalım arasına. Bırakın ona meydan arasına. Ben de. Ben.
Öptürelim. İyi, herkes yola. Tamam. Fazla uzamasın. Böyle bir sekme bir ağır yapalım. Ne tarafa diziliyor şimdi? Ne tarafa dizilsin kız anne? İyi bu kadar mı? Bak ne? Thank you.
kalmışlar yalnız. Hava kalmış orada diyorlar. Doğru. Ha? Kim dedi öyle? Ya falan çıkmışlar galiba sana. Dur bakayım. Devam. Devam. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım, hadi teslim ettim, gidiyorum.
8 април 2023 година. Дами и господа, скъпи сватбари, нека да станем на крака и с много аплодисменти да посрещнем най-очарователните кумове днес. Вашите бурни аплодисменти за Селин и за Бейхан. Аплодисменти! Години едно момче живееше с една мечта да срещне своята голяма любов. Дълги години едно женско сърце тръпнеше също за една изпепеляваща любов. Дами и господа, за мен е чест да поканя най-влюбените и най-щастливите днес бурни аплодисменти за нашите младоженци, за Арзу и за Гюкан! Младоженци, драги кумове, родители и гости, още веднъж добре дошли. Събрали сме се в този празничен ден, тук и сега, за да уважим желанието на младите да създадат семейство и да споделят с всички нас това толкова важно събитие в своя живот. Денят, в който ще поемат по пътеката на живота с обич, доверие и уважение. Вашата любов ще ви дари със сили за един здрав и щастлив брак. И нека той бъде вечен и благословен. Скъпи младоженци, преди да преминем към подписването на акта за граждански брак, е необходимо пред мен и вашите гости устно да заявите своето желание. Вие, Гюкан, вземате ли Арзу за своя законна съпруга, да я обичате, да я уважавате и боготворите до края на живота си. Да. Вие, Арзу, вземате ли Гюкан за свой законен съпруг, да бъдете негова спътница, както в успехите му, така и в неуспехите му. Да. Заповядайте да положите и подписите. След положените подписи официално ви обявявам за съпруг и съпруга. Можете да целунете булката. Пръстен се мени за обич. Пръстен се мени за вярност. Тези брачни халки са символ на новото начало. Олицетворяват любовта ви и дълбоката привързаност един към друг. Мило семейство, от днес живота ви се разделя на преди и сега. И ако любовта ви е чудо, сътворете своя чуден свят. Изпълнете го с хиляди приказни мигове. Покажете на всички, че щастието ви е вечно, а любовта недостижима. В ръцете си държа и първият семейен документ, който връчвам лично на госпожа Арзу Рашидова. Аплодисменти!
Мило семейство, пред вас е белоснежната пътека, символ на нравствената красота и душевната чистота. Скъпи младоженци, моля преминете, преминете под бялата лента и запазете мислите и чувствата си чисти като утрината роса. А сега, сега минете и под червената лента. Нека бъде вечна любовта ви, така както е вечен и червеният цвят на кръвта ни. И последната, синята лента, за да живеете и отгледате децата си в свят без войни, свят на вечен мир на земята ни. Аплодисменти още веднъж за младоженците, аплодисменти и за кумовете. Скъпи родители, за да израснат децата ви умни, красиви и трудолюбиви, вие сте положили много усилия. Дарили сте ги със своята майчина и бащина обич. А сега, когато са тук пред вас заедно, от тук нататък бъдете тяхна опора. Знаете, живота не е само щастие, понякога поднася и лоши моменти. Но въпреки всичко, винаги отваряйте вратите на вашия дом и дарявайте младите с много любов. Аплодисменти и за родителите на младоженците искам да чуя. Една древна традиция повелява, че свекървата е тази, която първа посреща младото семейство с залък пита и сол, та да бъдат неразделни така, както са неразделни хляба и солта. Аплодисменти, аплодисменти за свекървата, аплодисменти сега и за тъщата, която също ще посрещне младото семейство с залък пита и сладък мед, та да бъде сладка любовта им и сладки думите им един към друг през целия им съвместен живот. Аплодисменти. Сега обаче, мило семейство, за да преглъщате по-лесно всеки проблем, всяка трудност в живота, настъпи момента кумовете нека да заповядат при мен и връчвам тази страхотна сватбена бутилка на нека да е кума, да покаже как ще отвори шампанското с гръм и трясък, да така с гръм и трясък младите да се обичат и много-много да се уважават. Аплодисменти сега за кума. Куме, внимавай. Аплодисменти! По чаша шампанско за младоженците, по чаша шампанско за кумовете и за родителите на младото семейство. И на родителите нека да сипем от сватбеното шампанско. Виждам, че вече всички напълнихте чашките. Настъпи момента, в който можем да си кажем официално на здраве. За тях, за тяхното щастие, за тяхната вечна обич. На здраве! Мило семейство, вие пийте и помнете, който пръв чашата изпрази и неговата дума вкъщи се слуша и колкото парчета на земята, нека толкова желание на младото семейство да се сбъднат страхотни. Страхотни обаче ми прави впечатление, кума нещо недоволства. Много бързо си изпит шампанското, даже той е единственият, който го дръпна така на екс. Ти даваш ли му на твой момче да пие алкохол по принцип? Нещо жадно ми се стори. Даваш. Куме, как е вкуса на шампанското? Сладко ли беше? Горчиво ли беше? Горчиво! Чухте ли, скъпи сладбари, какво каза кума? Хайде всички заедно! Горчиво! Горчиво!
Аплодисменти, аплодисменти, скъпи сватбари, за младо семейство, за тях и за тяхната обич. Мило семейство, каня ви най-официално да вземете своите почетни места на вашата сватбена маса. Заедно с вас каня и кумовете, които да вземат своите места. Аплодисменти още веднъж за тях и за тяхната любов. Заповядайте! Скъпи гости, докато младоженците се настаняват, както виждате при мен на дансинга остана бялото сватбено платно, по което преминаха. Заповядайте да си вземете късметчета, заповядайте да си вземете здравец, за да не се отървете от здраве, бомбонче за един сладък живот или паричка за пълна банкова сметка. А най-смелата дама или господин, който ще събере платното, го чакам с най-голямо нетърпение при мен. Така че заповядайте и се вземете от сватбените късмети. Тук забелязвам, само се подбутват, а не смеят да дойдат. Сега за какво го прати той момче? Да събира. Ето той даже вика кое да събира. Той не знае, разбираш ли? А парите? Виж сега, какво ти искаш, взимай. Всичко ли ще взимаш? Ами щом ще е? Всичко давай, заповядай. Аплодисменти обаче не чувам за най-смелия мъж. А, само може ли така? Може ли само с един здравец? Чакай да видя какво взе. Една бомбона и паричка. Да. Виж, няма никой друг. Аз ако бях на твоето място, всичко щях да взема. Направо с чаршафа, разбираш ли? Що? Срам те. А, чакай малко, Филип Лейн тук изкочи. Чакай. Ама много скромни тези момчета. Бомбонка и жито и здравец. Я да видим най-смелия, който ще прибере цялото платно. А ти са и закичи вече. Искам камерата да те видят. Господина даже са и закичи тук. Погледнете. Той е готов. Айде сега, най-смелата дама или господин, както се казва, варму йокму. Нали така беше? Няма ли? Не са те със сигурност. Ама иначе аз ще избера някой, тогава става много... Как да няма? А само ще е погледна. Как се усмихва? Значи, дами и господа, комата само се усмихва с този поглед. А така, можело. Аплодисменти искам да чуя за нея. Куме, виждаш ли какво става? А ти се правиш на приятно разсеян. Сияно не виждаш. Така, само да я попитам набързо. Дали знае какво е поверието? Не. Който прибере платното, скоро време ни кани на собствената си сватба. Така че аплодисменти за кумата. Куме, умната, защото да не сменяме кума. Ей. Аплодисменти и за кума, заповядайте, скъпи сватбари, хапвайте, пивайте, забавлявайте се. За тях, за тяхното щастие и за тяхната обич. От сърце ви пожелавам дълъг и щастлив семейен живот. Може да си сипете шампанско, да си кажете още веднъж едно хубаво на здраве. Направете го. Ето там е шампанското в тези страхотни чаши, а след това най-официално ще ви поканя и да откриете дансинга. Но нека първо запечатаме този момент, този миг вълнуващ, с една хубава наздравица между вас двамата, с подкрепата на любовта, с подкрепата на щастието. Наздраве! А сега, за мен е чест, нека да поканим младоженците на дансинга, защото предстои да видим танца на любовта, а именно... Първият семейен танц на малото семейство. Аплодисменти за тях! Thank you.
yolları bir gün olsun atamam. Gözlerinin içine sevgisiz bakamam. Hiçbir gün ellerinden apayrı kalamam. Mutlu olan her şeyi sensiz tadamam. İçimden duyguları bir gün olsun atamam. Gözlerinin içine sevgisiz bakamam. Hiçbir gün ellerinden apayrı kalamam. Mutlu olan her şeyi sensiz tadamam. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Her şeyi sensiz tadamam. İçimden duyguları bir gün olsun atamam. Gözlerinin içine sevgisiz bakamam. Hiçbir gün ellerinden apayrı kalamam. Mutlu olan her şeyi sensiz tadamam. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Aplodismenti, aplodismenti sıcak. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı anıma bu yazı. Yaşarım seninle hem.